Окончателно Сашо Ангелов остава в ареста. Пътната полиция отчете инцидентите от началото на месеца. Каква е равносметката? Пазарджик събра елита във фитнеса и бодибилдинга у нас. Добър вечер на 15 октомври. Гледате новините на Телемедия. Аз съм Величка Ачева. Общинският съветник Сашо Ангелов остава в ареста. Това е окончателното решение на окръжен съд Пазарджик, чийто тричленен състав днес гледа обжалването на взетата мярка за държане под стража на районния съд. При изслушването на обвинението и защитата на Ангелов стана ясно, че в откритите списъци са описани 240 имена с суми и място за гласуване. Те бяха намерени при акция на полицията на 8 октомври в една торба заедно с наркотични вещества. В окръжен съд Пазарджик бе разгледана жалба на общинския съветник Сашо Ангелов срещу наложената му най-тежка мярка за държане под стража. След като изслуша обвинението в лицето на прокурора и адвокатите на Ангелов Вяра Келчева и Грета Ганева, както и допуснатия да даде характеристични данни представител на 50-ната евангелска църква, тричленният състав на окръжен съд остави местния депутат в ареста. Според представителя на държавното обвинение, извода на първоинстанционния съд, че са налице предпоставките от член 63, алинея 1 от НПК, че мярка за неотклонение, задържане под стража се взема, когато е налице обосновано предположение, че обвиняемият е извършил престъпление, което се наказва с лишаване от свобода или друго по-тежко наказание, и доказателствата по делото сочат, че съществува реална опасност обвиняемият да се укрие или да извърши престъпление, е правилен и обоснован. В случая подсъдимия е заподозрян по две тежки обвинения, за които наказанието е лишаване от свобода, купуване на гласове и притежаване и разпространение на наркотици. Адвокатите на подсъдимия отново застъпиха тезата, че случилото се е инсценировка. В хода на изслушването стана ясно, че в откритите на 8 октомври списъци е определен начинът, по който следва да бъде упражнен вота, сумата и мястото, където трябва посочените лица да гласуват. А записаните имена са 240 хора, които предстои да бъдат разпитани. Самото разследване е още в начален етап, а Ангелов би могъл да повлияе на свидетелите, ако бъде пуснат от ареста, посочи още прокурора. 240 имена има в списъците и тези хора трябва да се издирят и да се установи съществуват ли рано. Каза прокурора в първата инстанция. Ще видим какво ще стане по-нататък в хода на разследването. Какво казва вашия клиент? Вие предполагам, че сте разговаряли с него през последните дни. Той не знае тази турбичка чия е. Тя просто е намерена там. Че няма никакво отношение, никаква съпричастност към тая турбичка. И днес пред съда се събраха десетки жители на квартал Изток, където Сашо Ангелов оглавява евангелска 50-на църква. Искаме справедливост. Разбира се. Справедливост, той е невинен. Той е невинен. Невинен е. А знаете ли в квартала да се купуват гласове? Няма такива работи. Ние сме християни, проповедници. Ние проповядваме път за небето. Истински. Никога никой не е предлагал. Нема такива работи, господи. Не е вярно, това е лъжа. Как може така? Решението на съда е окончателно. Мярката на Ангелов може да се промени само при наличието на нови обстоятелства. 14 катастрофи са станали в област Пазарджик само от началото на месец октомври, съобщиха от полицията в областния град. От тях 4 са тежките инциденти с 4 ранени, но за щастие без загинали участници в движението. В сравнение с същия период на изминалата 2023 година има намаление на общия брой пътно-транспортни произшествия. Месец октомври в област Пазарджик започва без жертви на пътя, съобщиха от полицията. Благодарение на засиления контрол над участниците в движението, намалява броят и на пострадалите, и на пътните инциденти. От 1 октомври до 13 октомври на територията на цялата Пазарджишка област са регистрирани общо 14 пътно-транспортни произшествия, като от тях 4 са тежки, при които имаме 4 ранени.
За радост обаче нямаме убити, което е голямо постижение за нас, тъй като ние целим основно да намалим тежките пътно-транспортни произшествия, особено тези, които завършват с фатален край. Разбира се, цялата пътно-транспортна обстановка на територията на региона е доста динамична и се променя както в зависимост от обективни фактори, така и субективни фактори, именно поведението на водачите на пътя. От голяма важност е засиления контрол над участниците в движението по пътищата. Там е хвърлен основния ни ресурс, както на сектор пътна полиция в областната дирекция, така и от звената за пътен контрол във всички районни управления в областта. Визирам и Пазарджик, териториална полиция, визирам и районните управления в Пещера, Септември, Велинград и Панагюрище. През месец септември са установени 42 водачи, шофирали под въздействието на алкохол. Имаме установени 7 водачи, които са употребили алкохол до 1,2 промила, от 0,5 до 1,2 промила. Това е административно нарушение по закона за движение по пътищата. И още толкова, които са управлявали с над 1,2 промила концентрация на алкохол в издишения въздух, което представлява престъпление и спрямо тези водачи са образувани бързи полицейски производства. В 4 от случаите имаме установени водачи, които са управлявали автомобилите си под въздействието на наркотици или упойващи вещества. Спрямо тях има също образувани досъдебни производства. Един от немаловажните фактори, който обуславя пътно-транспортния травматизъм, е управлението на моторни превозни средства от неправоспособни шофьори. Те са 17 на брой, установени от служителите на пътна полиция на територията на цялата област през месец септември. За да се избегнат инциденти, от полицията съветват шофьорите следното. На първо място да шофират разумно. Естествено, задължително условие да не се качват зад влана на автомобилите си, ако са употребили алкохол или наркотични вещества, ако не се чувстват добре, ако автомобилите им не са технически изправни. Винаги да шофират със съобразена скорост. Да внимават изключително много, когато шофират в градски условия и преминават покрай учебни заведения, детски градини или натоварени пътни отсечки, където пресичат много граждани, било то на пешеходни пътеки, било то не на пешеходни пътеки. Проверките по пътищата в областта продължават, увериха от полицията. Кмета на Пещера Йордан Младенов е сред победителите в конкурса «Кмет на годината». Той спечели отличието за малка община. Победителите във всяка категория са трима – за малка, средна и голяма община. В надпреварата участваха 265 кметове на общини в страната. Церемонията по награждаването ще бъде на 17 октомври. За слани и мъгли в следващите дни предупреждават синоптиците. Минималните температури ще се понижават и в районите без облаци сутрин ще се образуват и слани. Ще има условия и за мъгли. В Западна и Централна България ще е предимно слънчево и дневните температури ще са по-високи. Все пак, метеоролозите вече подсказват за смяна на автомобилните гуми с зимни. В сряда остава сравнително топло с високи сутрешни и дневни температури. До следващия понеделник дневните температури ще са предимно между 14 и 15 градуса, като в неделя на отделни места и ще превали. Важно е да отбележим, че в събота утрото ще бъде сравнително студено с сутрешни температури около 3 градуса. Причина за това е атмосферната циркулация. Страната ни се намира в периферията на добре изразен баричен гребен и в Североизточна България, както виждате, зеленият цвят влиза 0 градуса на височина 1500 метра. Бих посъветвал всички да се замислят дали не е време да сменят гумите на автомобилите си и превозните средства, за да се избегнат опашки по пунктовете. Технически проблем провали изпита на хиляди деветокласници във втория ден на онлайн теста по природни науки. От Министерство на образованието обявиха, че правят детайлен анализ на всички технически проблеми, възникнали по време на първия онлайн тест в системата на образованието, който се проведе вчера и днес. В двата дни общо около 45 000 ученици са решили теста. Вчера препитването е преминало безпроблемно в близо 800 училища. В днешния ден обаче са възникнали различни технически проблеми, които са забавили и неговото започване. Днес общо над 16 500 деветокласници са преминали през теста и са го предали. Останалите около 10 000 ученици са се отказали или са срещнали технически проблеми в хода на решаването му. За тях ще бъде организирана допълнителна дата, в която по желание могат отново да се явят онлайн.
Поета Васил Славов представи стихосбирката си Ахав в Пазарджик. Събитието се проведе в художествена галерия Станислав Доспевски и бе организирано с подкрепата на община Пазарджик и Дамски Лайенс клуб Пазарджик. В една октомврийска вечер пазарджишката публика получи изключителната възможност да се срещне с поета Васил Славов, който представи новата си стихосбирка Ахав. Масивна, обемна, нетипична стихосбирка, над 200 страници е това. Свободно преминаване, поезия, проза, бял стих, класически стих. Тоест една свободност, която съм си позволил и мога да си позволя на този етап в моя житейски път. В нея има Америка и сенките на Америка, има София и сенките на София, има безкрайно скъпите приятели, някои от които са живи, други, които са си тръгнаха от нас. От 35 години Васил Славов живее в Съединените американски щати. За пръв път пристигам в Пазарджик. Интересното беше, че когато се отклоних от пъти от магистралата, много ми напомни за моите места в Пенсилвания. Изключителни хора. Мисля, че ще бъде една прекрасна среща и се надявам, че ще идам отново и отново при вас, защото виждам усмивки. Виждам усмивки, виждам сърца и дай Боже всичко да мине прекрасно, надявам се. Как успявате да запазите връзката с българския читател, въпреки разстоянието? Разстоянията нямат абсолютно никакво значение. Напротив, в една нямост и в една изолация се култивира отговорност. За мен тази отговорност е отговорността пред моя род, пред моя баща, пред всички вас. И липсата на отклонения, distractions, празни приказки, бърборене, арогантност ти помагат да запазиш в себе си това, което е най-стойностното от България. За мен това е поезията, това са хората, това са моите приятели. Автора получи висока оценка от литературния критик Никола Иванов. Аз разчитам винаги на моя личен вкус, на разбирането ми за поезията. Така при мен се стече живота ми, че с най-големите поети съм бил много близък лично и критериите при мен са установени още от много отдавна и времето не ги опроверга. А Васил Славов знае какво е поезия. И това е нещо, което му дава голямо предимство при писането. Така аз го открих за себе си в интернет, видях, прочетох негови стихотворения, седнах и написах спонтанно една студия за неговата поезия. Домакин на събитието бе художествена галерия Станислав Доспевски, която събра десетки почитатели на мерената реч. Предприемачите не са само в бизнеса. Предприемачи имаме и в изкуството, защото предприемачеството са точно хората, които хващат импулса, който е в тях и го довежда до един крайен резултат. Тук виждам един прекрасен резултат, една прекрасна стихосбирка, на която пожелавам огромен успех. Васил Славов бе в Пазарджик по покана на община Пазарджик и Дамски Лайенс клуб Пазарджик. Гледате Телемедия, продължаваме със спорт. Пазарджик събра едни от най-добрите състезатели по фитнес и бодибилдинг в страната. Второто издание на турнира в нашата страна се радва и на по-сериозно международно присъствие. Президентът на Лаба Интернешнъл Масимо Партели официално откри състезанието. Пазарджик беше домакин на втория международен турнир по фитнес и бодибилдинг, организиран от Лаба Интернешнъл България и община Пазарджик. Събитието привлече над 100 състезатели от 10 държави, които се състезаваха в повече от 50 категории. Много съм радостен и щастлив, че за втори път правим международно състезание в България и то точно в Пазарджик, че имаме още повече международни състезатели. В момента сме събрали едни от най-добрите топ състезатели на България. Те всичките са шампиони в някакви други конкурси и нали, състезания и са дошли тук да си премерят силата между тях си и ще стане огромно шоу. И да, шоу в спортна зала Василевски имаше.
Турнирът предложи на зрителите вълнуващи моменти в общо 50 категории. Никола Гюлементов посочи и някои от големите имена сред участниците. Красимир Сарафов, Николай Пенчев, Димитър Леков, това всичките са били шампиони, абсолютни шампиони, републикански, балкански, европейски шампиони в културизма, както и на бикини фитнес и международните състезатели, ние още не ги познаваме тях, но те също са шампиони от Италия, от Испания, имаме от Белгия в момента, от Русия, от Украина, от Гърция, от 10 страни имаме състезатели. Разбирам, че интересът е голям, кой ще ги оценява? Ами шурито е разнообразно, аз съм един от съдиите, имаме двама унгарци, единия е заместник президент на федерацията и двама италианци, единия президент на федерацията, другия генерален секретар и една жена, която също е президент на състезателите в Унгария. Организаторите, водени от президента на Lab International България Никола Гюлеметов, осигуриха по-големи парични награди в сравнение с миналата година, което допълнително мотивира състезателите. Турнира се превърна в значимо събитие за града и привлече вниманието на международната фитнес и бодибилдинг сцена. Събитието не само популяризира спорта, но и показа, че Пазарджик може да бъде домакин на висококачествени международни състезания. С тази новина емисията ни завърши. Всичко най-важно от деня ще откриете в сайта ни telemedia.bg, както и в социалните ни мрежи. От мен екипа подготвил новините днес с пожеланията за спокойна вечер.